как да влезете проксимално в междузъбното пространство, без да се налага след това да махате огромни количества излишъци. Ето това, мили хора или мои колеги, може да направите с този инструмент. Този инструмент е много флексибилен, много гъвкав, не е ригиден, не е за основно нанасене, но с него можете да влезете буквално в междузъбното пространство, когато, например, моделирате диастема, затваряте треми и да моделирате на ръка, изцяло на ръка, гингивалната зона и се счита, че след това няма да имате нужда дори да финирате и да полирате. Аз също смятам, че винаги има нужда от полиране. Този инструмент се нарича Acroflex. Аз също се го взех от Химтрейд Комет в София. Ако искате да научите повече за това как да затваряте диастема и треми, как да използвате други инструменти, някои тънкости, ще разберете на следващата ни мастер програма 2026 година. Всичко това ние учим с курсистите от мастер програмата за естетична рехабилитация на усмивката.